По информация на полицията, 59-годишният общински съветник Алтанай Халил е бил задържан за срок до 24 часа в хода на специализирана операция в квартал Боровец. По случая е образувано досъдебно производство. То е за предложена имотна облага с цел склоняване за упражняване на избирателно право в полза на определена партия. Нищо не съм видял. А знаете ли дали предлагат гласове за избори? Не знам, нищо не разбирам. А знаете ли дали тук в квартала се купуват гласове сега за изборите? Не, не знам изобщо. И не съм чувал. Не се интересувам от политика. От партията, чийто представител общинският съветник, са подали жалба в районния съд. По-късно активът на формацията начел с кмета Хасан Азис изрази недоволството си пред районното полицейско управление. Малко след това задържаният съветник бе освободен. Аз не съм извършил престъпление. Това е позор. Такива лъжесвидетели не може да има. Той трябва да се доказва, че аз съм направил някакво престъпление, но не съм. Никой човек не може да бъде посочен за виновник, докато не се докаже неговата вина. Един-два дена преди изборите, винаги ние сме най-удобните, за да бъдат посочени за виновни. В рамките на полицейската операция са били проверени още 35 лица, 11 търговски обекта, игрални зали и заложни къщи.